Ето, кой познава времето? Това съм аз. Ето, така, публикувал съм. На 25 октомври 2020 година. В Източна Азия времето ще е много лошо. Тази есен и зима. Така, продължаваме с коментарите. Питат ма. Йоана Тенева. И в Африка как ще е? Аз отговарям. Сняг ще вали. Преди 12 седмици. Йоана Тенева ми се смее. Сняг ли? Ха-ха. Какво стана? Сега я питам. Ето го. Питат ма, в Африка как ще е? Сняг ще вали. Заваля ли сняг?